Знаете ли, че 39% от загубите в търговията на дребно се дължат на служители? Или че почти половината от служителите в търговията на дребно са имали инциденти, свързани с неправомерно поведение в даден момент от кариерата си? Загубите в търговията на дребно се случват по много различни начини. От откровени човешки грешки на касите до неразрешени отстъпки или подмяна на баркодове. Траксис е надежна система за предотвратяване и намаляване на загубите в търговията на дребно. Тя използва интелигентни алгоритми, базирани на входни данни от системите с камери и касовите бележки, за да открива подозрителни транзакции. Инцидентите се регистрират и докладват чрез сигнали, отчети и онлайн табло. Видеозаписите също се архивират за бъдещи справки при разследвания. С Траксис можете лесно да наблюдавате и предотвратявате организирани покупки, грешки в касовите апарати, подмяна на баркодове, неуспешно сканиране на продукти или отпечатване на касови бележки, неразрешени отстъпки и много други. Клиентите, използващи Траксис, имат следния опит. До 60% спестяване на време при разследване на инциденти. До 150% увеличение на броя на разрешените инциденти. Започнете да намалявате загубите от търговски операции във вашите обекти. Свържете се с нас днес за демонстрация или консултация.